е хода на ГЕРБ, за да потуши напрежението? Ние смятаме да продължаваме да си вършим работата и да изпълняваме нашата програма. Легитимните протести, примерно от страна на Христо Иванов за липса на достъп до публична държавна собственост, мисля, че намериха своя отговор с това, че до тази публична държавна собственост, която се намира в Бургас, до базите на Лукойл, получиха достъп. След това двете спорещи страни, ако можем така да кажем, се прегърнаха и бяха патриотични песни. Според мен тази част от искането на протестиращите е изпълнена. Оттам нататък политическите искания трябва да бъдат легитимирани с предложения за алтернатива и подчинени на действително обективни неуспехи на сегашното правителство. Точно в деня, в който еднозначно всички държави от еврозоната потвърдиха нещо, което от 15 години не се е случвало, че България може да бъде част от еврозоната, след като изпълни Маастрихтските критерии и престоя в валутно-курсовия механизъм. Точно в този момент, в който получихме 100% легитимация за финансовата политика на държавата и не само, еманация на израз на доверието към българското общество и българската държава, точно в този момент не приемам за легитимни исканията за смяна на сегашното управление. За съжаление, освен предизвикателствата, свързани с управлението на държавата, се добави и пандемията от COVID, която ограничи доста стопанската активност. За съжаление, тази епидемия излезе по-коварна, отколкото се очакваше в началото. Очакваше се, че вирусът ще отмине след няколко месеца. Не виждаме това да се случва. Тоест, имаме още много задачи да решаваме. Тези, които настояват точно сега, няколко месеца преди редовните избори, да вкараме страната в политически катаклизъм, без да дават реална алтернатива на сегашното управление и без да минем през легитимни избори, не мислят за доброто и просперитета на българската държава. Това е моята политическа оценка за процеса. Виждаме всички рудиментарни органи на бившата комунистическа партия, които в момента може да срещнете по площадите като представители на новото и реформаторско, да се опитат да заявят претенции към властта. Нищо лошо, нищо против нямаме, но трябва да помним кои са тези хора и сегашното легитимно правителство трябва да бъде сменено след провеждането на парламентарните избори през пролетта на следващата година.